Момък прашен, уморен, седна до една топола. С ръка я той погали и целуна я по ствола. Прости ми, сестро, имам аз голяма мъка. Дошъл съм да секате тука. Задуха вятъра последна песен, зашепнаха листата в миг, а момъкът в себе си унесен, сълза отрони, стон с подавен вик. Кажи ми, Господи, защо за да живея смъртта по стъпките ми ходи? Сърцето ми в любов копнее, ръцете ми отнемате животи. Смъртта тогава го покали, целуна го по морната глава. Ела с мене, друже, премного си добър ти за света.